А, вземи си, купуваме си, извините, купуваме си това уради, но мисля, че ще им трябва купол за него. Или не. Над за това ще им трябва купол и вериги. Сега да си обслужим танка. Ето втори тир танк, Т-60. Обслужваме го. Както виждате, има доста снаряди, т.е. картечница и зарежда доста бавно. И да направим следващата битка. И влизаме в битка. 160. Изчакваме да зареди картата или мапа. Ето, заредия. Играем пак на същата карта. Играем срещу втори тиер. Има 3 галабици. Т-57, 2 Т-57 от нашия отбор и една G Panzer МК-6. От другия отбор също има такава. Има една Т-57 и Lloyd GS GC по-точно. Крайзер 3, това е един отбор танк. Ето и битката започва. И защо не мога да... явно ми е нищо ми е лагнало. Зарежда доста бързо, има само два пъти, но пък... не знам, за първи път ще играя с оръдие. Както видите е много бърз. Ето вече сме разкрили някой. Когато тръгнете да разкривате някой, то също ви дава допълнително опит, може би и пари, не съм сигурен. Аз поначало да стана ето тук. Ето вече има един разкрит, но ще има отзад, защото той е там. И ще се покажа леко и ще се опитам да му дръпна. Сега радиото трябва да ми го прихода да го хване. Или той като мръдни зверите ще ме... Ето го. Давайте на мирник. Прихващате го, ето виждате. И помпите мишката. Ето, ще чакайте да зареди. О, за малко да го убия. Ето, още малко. Избягнат. Не, той е там, няма къде да ти. Както и да е, но... Направихме доста димич. Тук идват. Ето ги. Но се справяме. Не се справям много добре, но 5 на 9. Колкото толкова. Къде си мутри?
Оу, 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 оу. Ето, някой го уби. Не можахме да го убием. Лагна доста брутално. Къде е лак? Ето там има някакъв. Сега може би ще излезе. Ето там. Где? Ето, взимахме един. Убихме го. 9 на 11. What the fuck? Никога не си давайте. О, този му ме щупи. И най-вероятно ще му щупи, защото нямам бериги. И да, щупиме. Това е Т-18, има много добра предна броня. Еми, добре. Значи 10 на 12. Ще изгледам битката и епизод ще приключи. Но най-вероятно ще видят. Ето. Това е той е противотанков и няма корпус. Но пък за това дърпа доста. Виждате, не може никой не могат да го пробият. Не могат да пробият предната му броня. Ето той ще се опита да рестартира. Но за жал ще изгубим битката. Да, изгубихме битката. Понеже тези стоят горе. Това е галабица. Ами друг какой. Не можах да еми нищо. Само да ви покажа колко опит имам и колко пари и епизод приключва. Еми, значи даде ми един медал за невъзмутим. За един медал най-добър стрелец и изкусен стрелец. Дай ми 180 опит, 202 и 40 и 200... 2000, извините. Кеш пари. Отключвам. Много няма пари. Какво се купува. И добре, довиждане. Забравяйте да дадете лайк, да споделите канала с приятели. Довиждане.